И така, здравейте и добре дошли в днескашното видео. Както виждате, ще играем една много нова игра. За целта се абонирайте, харесайте това видео и ви пожелавам приятно гледане. Това нещо мога да го махна, да го разкарам. Добре, ето тук долу ще седи. Така, не си мислете, че нали сега съм бил изкарал много пари и съм почнал да го насърдам. Значи до сега едно видео ми се прецака. И то яко. Жестоко се прецака. И реши само да свърши. А пък аз тъмън бях започнал. Тъмън влизах в супермаркета, където аз продавам. И ви показвах този хак, че може, нали, вместо е точно, може с 1 лев по-надолу да бъде. И пак ще ви го приеме. Нали, както приказвах, тък му бях започнал да играя. И гадното видео реши да се прецака. Мостра, кой иска? И във видеото се канах да играя с контролер, но нищо не ми се получи, затова не играх и продължих с мишка, която. Но, ако си мислите така, че аз нали сега в момента ме лъжа. Не, това се пълна истина. Аз не бих искал да лъжа точно по моите абонати. Даже мога да видите тук минутка. Ето, ако не ми вярвате, започваме. Цъкаме ОК. И така. Сега сме с $100 идваме тук. Трябва да поръчаме едно такова. Добре. Поръчваме, махаме се от компютъра. Отваряме кутията. Слагаме. Така отваряме. Тук пишем цената, която беше предишната. 5,99. Това ля. И ако си мислите, че аз светя, всъщност ми светя слушалките. Ето. Ето отгоре. Ето отстрани. И микрофона, през който аз говоря. Вече 2 клиента са чакали. И този хак няма да се използва, нали, за всичко. Ето, $73. Чудесничко си. До сега бях стигнал до $118. Чакаме клиенти. Така. Сега вече може да си купим някои други неща. Какво ли да си купя? Айде от мен да не си купя малко и така. Купуваме нещо ново, ама ще трябва да купим от запуските.
А чай тук какво пише специално от Steam? Купи супермаркет симулатор. Значи това няма никаква логика с... Нали сега както те го играят и както аз го играя. Да, мога да размесвам, то това мога да го правя и в нормалната игра. Ама най-гадното е, че не знам как се сменя името на супермаркета. О, те така са искат да направят вече като истински град. Нали, мапа да е по-як. Добре, ако искате, ще ви покажа този мап. Значи този мап е... Магазина ми е там. Този мап е ужасен. Вижте. Буквално няма нищо, не мога да се отиде по-нататъка. А, тук съм може и да тичам. И да, това е мапа. Толкова е гнусен и ужасен. И тук за жалост не мога да влизам. И пише Storage Avoid on Full Version. Тоест това означава, че ще трябва да се взема пълната версия, за да отключа това нещо. А моята е пълна версия, не е демо. Така пича, може да се вземе парите. Тоест малко се очудвам, нали? Така. Айна, ще плащаш. Вижте са от този колко много пари ще изкарам. И сега от този последния колко много пари ще изкарам. Сега. Моля! Вижте тук каква е цената. Пича, град не го интересува. Той си живее живота. Той ми е дал грешни пари. Но хубаво. Няма да идеме. Те си купи всичко. Те са гледай. Тук в този магазин всичко за 10. Този последните за 10. Мале. Сега гледай кой ги прави. Хе-хе. 134 ля. Моят бизнес работи. И то много яко работи. Сега тук направо всичките ще ги изчапкам. Вземи от тъй. И така хора, за съжаление трябва да приключи това видео. Покълня там си ги се чуди да има. Добре, за съжаление ще трябва да приключи това видео. А от мен, чао! Надявам се да ви е харесало.